Zele de? Da. Това е пак джем за оръжието. Да, ето. Ни тук няма друго, се връщаме нагоре следващия път. Пащаме надолу. Тия построили, строили един парапет не служили. Ах, патая, пока ти не си. Ах, мама ти. Умря ли това? Да, ела сега надолу лечко. Някакви нови има да ме. Ай, аз наляво отина дяд. Тие без главите да ги отпущим. Майшка, пак може да има гърмежи. Да няма ланшот нещо. Блю елексир. Лев да парти. Защо? Ех, майка ти мръсна. Гърмя не ела. Има врата. Майшка е много опасно. Той да видя аз първо. О, добре, тук е... Ето го това. Да се пиете касога. Убирай айтемите в лес, убирай ги да изчезваме. Тия май тук бяха... А, тук не са много. Ай, тук е много още. Така, че я да убия още други да има. Лес, пи айтемите. Къде от там добре тук си? Няма вече нищо. Така. Но сега имаш ли врата? Няма нищо тук. Тук гръмно бе. Нищо няма. Нела сега. Майш тук мога гръмът някакви неща. Ей, готова си инвалидната. Къртичара. Тук долу има NPC. Ола сега първо тука. След мене. Ей, ти се не знае. Тук да отворим другия асансьор, следващия, който е тука. Така, стой ако искаш, аз ще да го отвориш и дойде. А, тук има ми жени, дет са дроп това. Че да бъдем това, дет са дроп това е. А, то това е етаж, който... Ясно... И как паднах... Мрех. Чух. Е, сега ще дойда. Стой си там. Тук съм. Каширала съм се. Без да искам паднах от една стълба. Е, не го казвай на мен, аз си падам редовно. Не знам защо се ровах по, по стълбите нагоре и до... Ще пусна камбаната и ще се качвам леко нагоре. А в това NPC не съм го убил тук за руната, но тя не ми трябва да е. А, убил съм го всъщност. Тя не е жива.